Манев, депутат от ГЕРБ в студиото на предаването сутрин с нас. Здравейте. Добро утро. Много теми има за разговор, обаче аз избрах една, която не е много коментирана. И е с повод от миналата седмица, парламентарна седмица имам предвид. От Народното събрание всички почти без дебати, да не кажа никакви дебати, минаха промените в закона за защита на личните данни. Така. За разлика от други закони, в които доста неуръщено сте спорили с БСП и с останалите представители на политически партии. Този обаче си мина нормално. Вносител е Министерският съвет, доколкото знам. Точно така. И се обсъжда, да, и се обсъжда от доста време, но вече окончателно, да. Окончателно са приети на второ четене тези промени, минали са през на обсъждане през комисията. Ще ви разкажа. Да. Ще ви разкажа. Та, нищо, я да си направя нос, ако може. Да. Та, защо ви извикахме? Защото на две причини. Едната е свързана с опасенията на Асоциацията на европейските журналисти и на повечето от анализаторите от журналистическите кръгове, имам предвид, че с този закон се ограничава свободата на словото и той може да послужи като цензура. И другата причина е, че доста адвокати се изказаха по този повод, които са правозащитници. Затова решихме да видим какво и какъв е този проблем и защо вие така толкова лесно приехте такива важни промени. Сега ще започнем единия днес с напоследък ежедневието, оборване на фалшиви новини. Първо не знам кои са тия адвокати, които са се изказвали, защото... Александър Кашъмов, програма Достъп до информация. Това не е така. С господин Кашъмов на последното заседание на второ четене на комисията и на работната група, той присъства там. Двамата с него работихме до 7:30 и заедно с господин Цветанов, т.е. тримата, плюс 3 от асоциациите на журналистите. До последната там притеснителен текст за журналистическията гилдия беше работен до 7:30 вечерта, беше прият след това от комисията и влезе в доклада. Т.е. ако някакви изказвания имало, това е преди последното заседание на комисията и на работната група, т.е. преди да влезе на второ четене в зала на текста. Сега, понеже казахте, че са фалшиви новини, ние държим да изчистим този въпрос. Да, разбира се. Не казвам, че да вие излезе, ги разпространявате. Не, в никакъв случай казвам. Ето ви декларацията на Асоциацията на европейските журналисти. Сега, за асоциацията ще говорим допълнително. Така, аз и ако искате да мина на блога на Кашъмов. Това, казвам, е преди последното заседание на комисията. Не, последната публикация, след като окончателно сте приели промените. Ще се запозная с това и ще говоря с господин Кашъмов още като излезе на студиото. Но не само той. Има и други адвокати, да кажем. Но този закон, първо е по директива. Нали? Първо е по директива. Второ, това е най-добрия закон в момента в Европа и това е признато от цялата европейска общност, която се занимава с защита на личните данни. Българският закон е един от най-добрия в момента в Европа и най-добре защитаваш и търсиш баланса. Защо се получи така? Смятате? Така се получи, защото в продължение на 4 месеца в работни групи, на които бяха представени, аз сега, ако бях знаел, че ще говорим точно по този закон, щях да ви донеса целия списък, тъй като аз бях част от работната група. Да, ние с това ви поканихме. Щях да ви донеса целия списък на участниците в работната група и да видите там, че бяха представени СБЖ, т.е. Съюз на български журналисти. Това не е за хвалба да ви кажа. Един момент. Бяха представени организацията на фотожурналистите. Бяха представени всички гилди. Има още една организация, сега не мога да си спомня точното име. Това е на медийните журналисти. Да не говорите за АБРО. АБРО. Това е асоциация на собствениците на радио и телевизионни апарати. Бяха представени журналистически среди, които не се представляваха от организация. Идваха журналисти по време на заседанието. И всички тяхни опасения, всички тяхни предложения по темата за този закон, за професионалната работа, съчетанието между защита на правата на гражданите и тяхните лични данни и работата на журналиста бяха съчетани в такъв вид, че този закон да няма никакъв проблем с него. Тази асоциация, която ми цитирате преди малко, и аз четах нейни публикации, смея да твърдя, че не е прочела закона съвсем
легално, ако щете. Чела го е от предложенията, които са качени в... Сериозна организация, не ми се вярва да... Казвам, да какво тръгне твърдя. На вето, а също съвсем да сериозно говоря. Значи, те са чели закона от това, което е публикувано в сайта на Народното събрание преди второто гласуване, т.е. преди вие зала. Вие не може да знаете това. Не може да сте сигурен в това, за да го твърдите. Ако на следващата сутрин след гласуването излезеш, аз знам... Аз съм чел закона от трибуна и знам, нали, какво се чете казва, в че е закона обемист, от трибуна. Казва, че е доста обемист. Разбира се, че е обемист. Трябва да имаш огромно търпение, за да го прочетеш целия. Точно това казвам и аз. Обемист е за това, защото в него бяха търсени и бяха намерени според мен, а и според всички над 25 човека, представители на всякакви организации в тая работна група, бяха намерени баланса за интереса. И с кои мнения се съобразихте? Казвате, всички. Че... Тоест, с всички мнения, като бяха доведени до там мненията на присъстващите в работна група, да бъдат максимално удовлетворителни за представителите на тия организации и граждани и така нататък, и същевременно да се държи баланс, да няма възможност вашите лични данни да се появят, когато и да било. Примерно за журналистите, като говорим, защото много ви вълнува. Не, хората ги вълнува. Аз не казвам, да знаете, че вас... Че, точно за това говорим. Медийната среда е един от основните стълбове на демократичната държава. Точно за това държава, говорим. Да. Когато президента на републиката отнема акредитации на журналисти, ние пък 4 месеца работим по темата за това в закона за защита на личните данни да има възможност за защита на хората, които нямат отношение към политика, към нищо, които се намират на улицата и изведнъж попадат в снимка, която не е за тях, която така, не става е, да. Въпрос за тях и се появяват в публично пространство без да имат отношение към темата, те да бъдат защитени, да поискат лицето им или имената им или техни данни това да бъдат заличени. Това и сега е валидно по Конституция. Един момент. Конституцията е общ закон, който казва какви права имаш да бъдеш сниман и да не бъдеш сниман. Uh-huh. В закона за защита на личните данни се казва, че ако случайно или нарочно, или по работа, или служебно, или в обема на изискваната работа, както е в текста, журналистът използва лични данни, има процедура, по която тези лични данни ще бъдат използвани за определен период от време, ще бъдат свалени след като бъдат изтече този период или когато пък изтече необходимостта от тях, те ще бъдат заличени по такъв и такъв ред. Добре, ако искате да започнем от това... Това е текста на закона. Ако искате да започнем от това, че всъщност първо да разгледаме... Нека да дадем едно определение на лични данни. Това е много той, важно. Значи, за да не се упражняваме, то е посочено в закона. Но, за да не четем толкова тежък текст, само да кажем на популярен език, че става въпрос за име, включително на човек. Става въпрос един за всичко. Граждански номер, неговия здравен статут, така, неговия адрес. Образователен статут също. Изобщо всички неща, всичко, които могат... Те са изброени в закона. Ние добре, искам да се упражняваме обаче, така, т.е. за това е тежък текста, за да могат да бъдат изброени възможности, които да не вредят на граждани, на човека. Моля ви да кажете каква ще бъде според тези промени, които приехте, каква ще бъде ролята на този орган, Комисия за защита на личните данни. Който съществува в момента. Който съществува, да. Това е органа. Между другото, в закона са предвидени още няколко органа, които да следят за спазването на закона, за защитата на вашите лични и на моите лични данни, да бъдат използвани само по предназначение, само по необходимост и само тогава, когато е наложително, т.е. трябва да се вземат. Вие съгласна ли сте с наложената практика във всеки хотел да ви снимат личната карта и да я слагат някъде, където вие не знаете къде отива? Това предполагам, че се регламентира от европейския регламент. Говоря в момента ситуацията да. Каква е. Всеки хотел, в който отидете, отидат, снимат ви личната карта и някакво лище се слага в някакво чекмедже да, и никой е... не ви уведомява. В момента кога, не говорим за този как. Тип напротив, за това говорим. Говорим за тези, които касаят какво? Точно медийни публикации. Там се има казва, че да... ще се използват личните данни на човека за медийни публикации тогава, когато на журналиста, който прави публикацията, в този обем на данни му е необходим. Тоест, когато журналиста пише за Мануил Манев, той ще пише всички данни за Мануил Манев. Но здравословният статус на Мануил Манев не е работа на журналиста. Но той до сега не беше работа. Точно така, но това беше по какъв закон?
по правилата за... Трябва да ви кажа, че в Конституцията го има това, не, за здравния статус. В Конституцията пише, че нашите данни са защитени от закона. И че никой няма право да разпространява данни за здравния статус на човека. Къде го пише в Конституцията? Около член 40 трябва да ви кажа, но ще ви го намеря и ще ви го изпратя. За това, за да може абсолютно да бъде... Абсолютно съм убедена. Добре. И за да може да бъде защитено всичко това, гарантирано, не толкова защитено като забрани, а процедури, че когато го публикувате всичко това, което е необходимо за вашата работа, вие ще ме уведомите кога, как и защо ще бъде унищожено и по какъв начин ще бъде унищожено. И до там. Добре. Какво сега, няколко притеснява това? Няколко аргумента, които ни притесняват. И понеже говорим с термини, искам да съм коректна. Говорим за европейски регламент и трябва да синхронизираме нашия точно закон така с европейския. Чудесно. Обаче, имаме ни тук едни 10 допълнителни критерия, които не фигурират в европейският закон. И точно тези 10 критерия, които не съществуват там, те касаят медиите. Дайте да видим. Ако искате сега да ви ги чета, критерии по критерии, много е хубаво да ги четем, за да видим защо не отговарят на принцип така. Обработването ни на лични данни следва да е предназначено да служи на човечеството така. Стигаме до тези 10 кумулативни изисквания, с които журналистите трябва да се съобразят преди не да обработват добре, дайте да ги лични четем, данни. Ще кажем после. Това са естеството на данните, влиянието, което разкриването на личните данни или тяхното обществено оповестяване би оказало върху неприкосновеността на личния живот на субекта, данни за неговото добро име, да влияят на неговото добро име, обстоятелствата също, при които личните данни са станали известни на администратора. Нали се сещате какво значи това? Това къде го пише? Това го пише в закона. Не, това, което четете в момента, какво ще го къде ще го прави журналиста, за който го... Да си говорим на практика. Журналиста прави статия и тези... Те не са кумулативни, но тези изисквания той трябва да ги... Трябва да отговаря на точно тези така критерии. И той къде трябва да ги попълни? Вие кажете. Аз ще ви кажа. Да. В онази папчица, в която ще ми съберете всички лични данни и която, тръгвайки си от едно студио, от една сграда, от едно место на друго, може да хвърлите в стария си офис и те да попаднат... Казвам, може да я зарежете там. Публикували сте статията, минала е статията, решавате, че тя не ви трябва. Вземате папката, която смятате, че вече не ви трябва, и я хвърляте в контейнера. И там е вътре всичко за мен, което законно сте събрали. Ето, по този начин, с тези изисквания, вие уведомявате комисията. Събрали сме такива и такива данни. Всеки... Ще ги използваме. Да, всеки. За всеки, когато събирате лични данни и ги оповестява някой. След като името е са също лични данни, иначе точно аз така не мога да напиша публикация или материал. Напротив, в вие си да правете всякакви... име. Напротив, ето сега, аз тук нарушим хайде, закона. Хайде, прочетете къде пише, че това не може да го правите. Тук пише как ще ги защитите, вие след като ще ги използвате. Какво трябва да направя, това аз ви да напиша публикация. Когато направите публикацията или е минал записа, който, ако правим запис в момента, касетката, диска, носителя, на който е нашето интервю, в което са моите лични данни. Нищо друго не е важно. Има ги сега, в момента така, ги има. Така. Просто трябва да имате процедура, по която да уведомите агенцията, комисията, как те ще бъдат унищожени и кога. Кога ще унищожите този запис? Или ще го подарите на някого? Кога трябва да уведоми комисията? Може да го правите веднъж годишно, може да го правите декларативно, преди да започне работа телевизията. Всеки ден работя за процедурата. Данни, да. Тук не става въпрос за вашата работа личната. Става въпрос за административна работа. И когато комисията дойде тук и отвори шкафа в администрацията ви и извади 10 касети от миналата година, които е трябвало да бъдат според вашето уведомление, според вашето решение, да бъдат унищожавани след една година, обаче те са тук. И комисията ще ви направи първия път забележка, че не спазвате процедурните правила, които сте и обявили. И не на вас, журналиста, а на администратора на лични данни. А администратора на лични данни обикновенно в 99,99% от случаите това е организацията. Телевизията, вестника, медийния сайт, няма значение кой, който ги оперира тия данни. Защото аз ви разказах нещо друго. Веднага ви задам въпрос, ако позволите, може ли да довърша с моя пример? Да. Моя пример е следния.
направили сте публикация за мен. Или за вас някой е направил публикация. Събрал е една папка с лични данни. Къде живеете, как се казвате. Това е работил през времето, когато е правил своето, примерно, журналистическо разследване. Публикувал е своята там статия, своето разследване, без да използва част от тези данни или да ги използва всичките. Това му разрешава закона да ги използва, няма никакъв проблем. Оттам насетне обаче, свършвайки това нещо, тази папка, той решава, че не му е необходима. Тя е изиграла своята роля. И тя се оказва до някой контейнер в ръцете на някой злонамерен човек. Крадец, престъпник. И само това ли визира? Да не би някой да си забрави папката до контейнер? Или само това ли да визира, ни я унищожи, или да ни я унищожи по надлежния ред, който е посочен. А за какъв е надлежния ред? Може вие да посочвате. Обясните. Ако се съхранява на дискове, в закона са предвидени всички възможни варианти. То всички вестникари също трябва да обясняват разбира как се. Ще си унищожи. Не вестникари, а вестници. Не журналисти, а медии. Сам, много добре знаете, че в България повечето медии нямат финансова възможност да си позволят големи административни какво отдели. Какво значи това? И значи, че самите журналисти значи, най-често че ако вие утре станете жертва на това нещо, защото няма да сте цял живот и не сте през целия ден журналист, а сте гражданин, и ако вашите данни за има децата ви... В каква роля точно окей, обаче съм. Гражданин, вие сте гражданин и като гражданин един друг ваш журналист, колега, решава да публикува вашите лични данни, публикува ги и след това нехайно ги оставя, където му дойде на ума. Ама те вече са публикувани. Където и да ги оставите, са може публичното да пространство. Може да публикувате това, което ви е необходимо. А останалите неща, които сте събрали, да не ги публикувате. Но те да са лични данни. Моля ви да отговорите на въпроса. В такъв случай за папката вече разбрахме. Макар че аз не мога да разбера тази логика на законодателя, но така или иначе публикацията... Човекът стане от другата страна жертва, нали, примерно, на такъв момент, в който всеки почва да му разнася семейното положение. Или са един тогава обем от публични личности, които така или иначе са подложени. Никой никъде не е забранил. Тук даже се избягва вече темата с публичните личности. Да, вярно е, но искам тук само да ви питам, онова, като е... Да се върнем на тази ограничение тема, с публичните личности няма, го няма. Но има друго. Сега като говорим за тази тема, обаче публикацията е излязла. Нашето предаване е излязло. Да. То ще се върти. Точно така. Това няма как да се унищожи. Никой нали не така? Го унищожава това. Унищожава се един носител, от който може да бъде взет от вашата телевизия, ваш работен носител, след определен период от време, да се вземе от тук и да се използва вече за съвсем други цели. Добре, моля ви да коментирате нещо много важно, защитата на източниците, на журналистическите така, източници. Така, какво пише за източниците? Така, момент само да го намеря, къде точно беше. Ами аз го прочетох преди малко, не, мисля, че ви е ясно. Не, за източниците не сме говорили. Защото ми е много интересно. Значението на разкриването на лични данни или общественото има оповестяване за изясняването на въпрос от обществен интерес. Така, това е едното. Ами, сега може да говорите не, нещо, докато аз го търся. Аз мога да говоря. Вижте. Ето. Обстоятелствата, при които личните данни са станали известни на администратора. Айде, кажете сега. Вие от източници, не може да придобиете личните ми данни. Вие може да придобиете... Мога? Не. Вие може да ги придобиете от официални източници. ЕСГРАОН, община, държавна администрация някаква. Това не са защитените журналистически източници. Хайде сега да кажем следното. Получавайки моето ЕГН, на вас обаждат ли ви се между другото от разни инвестиционни фондове по телефона? Не. На мен често ми се обаждат. Сигурно, не знам защо. Не, и на мои приятели често им звънят, т.е. не е с професия или с някакви други статути свързано. Сигурно гражданите, които ни гледат и те са им звъняли тук да ви обясниме. Така. Така, дайте много да пъти се върнем на източниците. Да. Много пъти се чудя как моят телефон, свързан с моето име, е попаднал при тях. В моя случай не е толкова страшно, в други случаи обаче на мои приятели и познати, включително на майка ми и баща ми, ме е чудило как става това. Та така, как ако моето ЕГН вие го вземете, от кой източник ще го вземете? За да направите справки за фирмите ми, примерно, и така нататък, и така нататък, ви трябва ЕГН-то ми. Как ще го вземете? По достъпа за обществена информация. Един добросъвестен да журналист достъп. По достъпа за ще го поиска и ще го вземе. Как иначе ми вземете ЕГН-то? Ами как да разбира? Оставете ЕГН-то. Ама как? Това е много важно. С моето ЕГН могат да се направят много неща. Говорим за друг тип информации, които се придобиват посредством източници, които държим да запазим в тайна. Там не пише за тях. Пише за личните ми данни.
Личните данни в този закон са изброени и посочени. Обстоятелства, при които личните данни са станали известни. Точно така. Например, дали имате диплома за висше образование? Това не е лични данни. Как и вътре да го пише в закона. Как да не? Дипломата за висше образование са лични данни. Образователният ми статус не е лични данни. Пише го в закона. Затова я казвам, този закон е написан с толкова подробности и затова е толкова обемист, че да добре, може да го разбере. Добре, като казахте тук, че комисията... Сега, да довършим. Добре, довършете и аз имам още важно въпрос. Важно е да довършим. Да. Вижте, ако този закон се спазва от всички, тогава начинът да се добиете с моето ЕГН е само легалния. Да го поискате от ЕСГРАОН, от друга служба държавна, по достъп за обществена информация, като журналист, защото тук казват, в обема на изпълняване на неговите служебни задължения има право да ползва лични данни. И позовавайки се на този закон да получите информацията. И когато я получите, дори да сте я получили без писмено, без следа, вие да напишете в оная прословута там схема, в която са тия 10 неща, да напишете, аз съм получила лични данни или телевизията ни е получила лични данни за лицето, за лицето по следния ред. И тогава всеки човек е защитен. Пак казвам, днес вие сте журналиста, който ви задава въпросите. Може би има нужда от по-конкретен пример как всеки човек е защитен. Обяснявам ви. От какво е защитен? Утре аз докопвам една информация за вас, рушаща вашето добро име. Която обаче не е вярна. Някой идва, ваш, как го наричахме журналисти, как го наричахте? Източник на информация. Да. Идва и ми съобщава, аз съм журналист, вие сте гражданин, идва и ми съобщава, че вие имате някакъв здравословен проблем. Аз не страдам от скрупули, няма закон, който да ми забрани да публикувам тази информация. И аз се публикувам. Така. Имате ли друг независим източник? Добре, втори ще намерим. Той и жена му са два независими източници. Не са независими. Моля ви, по сега закон. Дайте да не говорим за закон. Аз съм завършил също Академия на МВР и източниците на информация са част те от образованието. Дайте да не ги смесваме. Така, какво става с моят случай? И публикувам ги аз тия данни вашите, нали? Опозорявам ви, съсипвам ви, вие решавате да ме сърите. Проблем не е опозоряване. Да речем, ако но... нямате обаче, ако кажете, че сте болен да от болест, съдя, която е срамна за обществото ни, е опозоряващ факт. Добре, така. Аз обаче решавам да ви съдя. Защо ми е необходима комисията по лични данни? И какво ще направите, като ме съдите? Аз ще откажа, позовайки се на журналистическите си права, да посоча източници. Ето, виждате ли къде така, е заровено кучето? Точно така. И да, вие няма да може да ме осъдите. Защо? Има много. Защото аз като добросъвестен журналист съм добросъвестен. Добросъвестен съм, защото защитавайки източниците си на информация, дори от съда, дори от държавата, дори от всеки, който се реши да провери тия източници на информация, легални или нелегални са, аз мога да откажа. Но, не може, е задължително да откажете. Но, когато събирайки информация, имам задължението да посоча, че съм получил полегален, примерно от държавен орган еди кой си, или от източник на информация, физическо лице, без еди кой си, там не пише, че трябва да посочите източника на много информация. Много обтекаемо пише, така че ние не можем да разберем това какво нещо е това нещо, написан... други обтекаеми обстоятелства. Вижте сега, аз разбирам, че сте наясно и затова сме ви поканили, но... Сега, много хубав пример дадохте. 4 месеца съм работил по да, този закон, нали? Да, чудесно. Но много хубав пример дадохте, че ако този случай нашия, вие какво сте писали за мен, пък аз как съм реагирала, влезе в съда, съда няма право да ми иска източниците на информация. Точно така. Съда, който е независим орган. Точно така. Обаче имам един държавен орган, Комисия за лични данни, да, която да, има право да няма наруши не и да ми иска не лични данни не за източниците. Няма така такова ли нещо. Намерете текст, който се казва, че ето, комисията обстоятелствата... изисква... Обстоятелствата какво означава? Да, какво означава това, кажете? Отидах да поискам личните данни на лицето Мануил Манев от ЕСГРАОН, защото пиша статия за него. Това са обстоятелствата. Писането на статия. Но отидах да поискам личните данни на лицето Мануил Манев от ЕСГРАОН, защото ми беше интересно. Не, не. Оставете за ЕСГРАОН, момент... в случая говорим за злепоставящи ме факти, свързани с заболяване, пази Боже. В случая вие ми зададахте да въпроса, какво означава посочването на обстоятелства, за които са ви необходими личните данни. Това е текстът в закона. Да, и как обяснявате тези обстоятелства при положение, че сте ми публикували някакви данни за здравния статус? Как ще обясните, когато като ви питат? Когато го пишете това още да в началото... Къде го пишем?
в тази декларация на вашата телевизия как ще се справя. Тя приема правила. Вашата телевизия задължително по този закон ще приеме правила. Тоест ние сме длъжни да ги приемем. Да, които са съобразени с закона, в които се казва, че тези 10 пункта ние ги правиме по този начин. Събираме информацията от два вида. Единият вид легално през достъп за обществена информация. Вторият вид е чрез лични контакти, събрани от наши независими източници. Третия вариант. Съхраняваме тази информация 2 години, 5 години. Унищожаваме носителите на нашата информация като режим ги, чупим ги, размагнетизираме ги или ги трием. И така нататък, и така нататък. И тези общи правила, вие ги спазвате. И когато аз реша да заведа дело за това, че или комисията дойде да провери спазвате ли ги и намери неща, които са не по тези ваши правила и не по закона съхранени, оставени са отвън, не са изтрити. Сметка, колко лесно тази комисия може да бъде използвана за наказателен орган? За какво? Орган? Ако вие спазвате правилата и пазите интереса на вашите журналистически обекти, как да ви хване комисията? За какво? Искам да също ако да обаче се отнасяте като нехайно към документите че на хората, си документите. На хората не са важни нито вашите документи, нито това какво прави вашата добре, телевизия. Важното ми... е един човек, документите му, когато ги ползвате, да се отнасяте отговорно към тях. Обяснете ми в такъв случай, защо в, да речем, в европейския регламент, както и в... По-зле е начина, по-зле, начина, в който го... се прилага в Германия, да речем, там има специална клауза, че какво? Това не се отнася, тези всичките ограничения не се отнасят за целите на художественото, научното, журналистическото и творческото изразяване. Тук същото го пише, само че в отделните членове, които се отнасят до журналистическото, научното и творчеството и така нататък, където тоест, има да допълнение... Не сме изключени. Защо не сме? Има допълнение, в което пише. Просто не е като общ текст към закона, а към всеки от случаите защо е добавено. Защо не е тогава към закона? Ще ви обясня. Към всеки от случаите е добавено, че това не се отнася, когато същността на работата, на определената работа е изисквала такъв подход. И това обяснява прикриването на онзи източник, който журналиста има право да не обяви. Защото естеството на вашата работа е било такова. Естеството на адвоката, после в адвокатурата е по същия начин. Те също се оплакват. Точно. Няма какво да се оплакват, защото същото го пише и те оплаквания свършиха. Имам, по какъв начин така. Ще се така, отрази този закон? Вие влизали ли сте в архива на някоя адвокатска кантора? О, пази Боже, нямам не, работа. Не, в архива. Там. Помолете някой, направете, вие сте журналист. Да ви отворят архива си. Само да го погледнете. Не, да видите колко лични драми, животи, хора, е, човешки да. Са в едни стаи и никой така не може е. Да ви каже къде са. Аз исках да ви питам ето, за публичност. Тези правила има ли сега ще го направят така. Публичността на търговския регистър, например? Няма такъв проблем. След като къде? Той съдържа само лични данни. Той пък, точно пък регистрите, държавните регистри, да. Не само той, на Министерство на спорта, Министерство на економиката, Министерство на финансите поддържат регистри. Те пък по закон за създаването им на тия регистри са с достъп, свободен и така нататък, което също е отразено в закона, че тези, които по закон по друг закон, по други правила са обявени за публични, достъпни и така нататък, за тях закона не се отнася. Но да допълним нещо, което много ми харесва и в темата, която започнахме днес с вас, и в тия писма на тази журналистическа организация. Говорите за Европейската асоциация на Европейската. Не мога да я възпроизведа. Да. Там се казва, ама в европейския закон, в европейската директива. Знаете ли колко са глобата първоначалните в Европейската директива? 20 милиона евро. Така. А втората? Оборота да, за миналата година. Процента от оборота беше 50% от оборота да. За миналата година. Нашия закон така ли е? Вие кажете, аз избрах, че е така. Ми не е така. Минималната глоба ми е 20 милиона евро. Ми не е вярно, 5000 лева е. Значи сте го променили. Ма разбира се, че е променено. Кажете аз ви казах, колко е? 5000 лева е минималната? Ми в повечето случаи е 5000 лева. До къде стига? Не, 5000 лева е до максималния първи случай. Тоест, когато са първо нарушение и така нататък е 5000 лева. За втория път става 20 000 или нещо такова, но законът наистина е обемист и на...
Да се върнем на въпроса. Да се върнем на въпроса. Милиона ви. Не е отпаднало. Отпаднало е, може да го проверите. Но да се върнем на въпроса ви. Защо в закона ни не е посочено общо, а във всеки конкретен така. Случай е посочено? Специално за тези нужди. Защото българското общество има особеност, когато тълкува закони. То обществото не ги иска, тълкува, би трябвало тълкува съдиите ги, да ги тълкува. Днес си говорим за тълкувания... А вие не сте общество, вие сте законодател. Не, ние си говорим за едни тълкувания на едни организации, които даже не смея да твърдя, не са прочели последния текст на закона. Сега това... Не са тълкувания, ами да кажем, че това е правилно мнение на... Това е тълкуване на закона. Сега ще търсиме думата, да заобиколиме думата тълкуване. Какво ви притеснява, да? Не ме притеснява. Казвам, че българското общество обича да тълкува закона и да разпознава в него всеки конкретен случай. И когато говорим за толкова сериозно законодателство, по-добре е всеки засегнат от закона, а тук обема е огромен на засегнатите, да могат да намират своя конкретен случай. А не в член 152 да пише един общ текст, който освобождава това, това и това, при такива и такива обстоятелства. Много по-добре, така е преценено от законодателя, т.е. от Министерски съвет, инициатора на закона, Министерски съвет, така беше преценено и в работната група работна група, която 4 месеца, ако много решите в следващото ни среща, много време продължава, ще поискам от колегите да ми дадат пълен списък на всички организации и личности, които са присъствани. Има такъв списък. Накрая само да ми отговорите. Значи пак според този адвокат Александър Кашъмов, който е много наясно с... Пак казвам, последното право, заседание на комисията, но, той беше там до 7 часа и в неговите коментари, само да ви кажа, че има основание да се сезира Конституционния съд или Европейския от коя съд това за защита правата. Деня след като е прият закона. Не е вярно, не мога да се няма да ви лъжа, имам, дед се казва... Значи аз също казвам, просто има нещо, което се случва в... Нарушава ли член 40 този закон? Който как? Дава свобода на как да го нарушава? На до сега това аз говорихме. Аз не питам, не знам. Къде го нарушава този закон? Господин Кашъмов обикновено като казва нещо, се обосновава. В случая обосноваването му беше и в комисия, пак казвам, преди последното заседание беше тази неговото присъствие там и той се обосноваваше с това, че всички тези създадени правила могат да ограничат и ограничават така, свободата така, на изразяване. И в този ден, часа 19, примерно, в последното заседание на комисията с господин Хашъмов, представителите на Амбро и така нататък, там, аз, господин Цветанов, други членове на комисията, стояхме и дебатирахме. И достигнахме по предложение, между другото, на журналистическата общност, на комисията. Пак казвам, Амбро и още 3-4... Амбро не са типично творческа организация. СБЖ беше там. Със сигурност. Чудесно. Представител на СВЖ, представител на други журналисти, на фотожурналисти, не знам дали бяха там. Добре, не, това вече го чухме. Стигнахме до там, така. Че се намери текста, за който има качен със сигурност протокол от заседанието на страницата на Народното събрание, в който се казва кой какво казва. Господин Хашъмов каза, че това е добър текст, който вече не го притеснява. Дайте добре, да отворим и ще го прочетем. И аз видях това, което каза той за Конституционния съд, само че много набързо само да ви кажа, общо след този разговор, за да разберат зрителите защо говорим и защо толкова време го водим всъщност и го продължихме, разбрахме, че няма проблем с тайната на източник. Казвате ви. Няма. Не казвам, пише го в закона. Добре. Защо е необходимо обаче общо, накрая да ни кажете, защо беше необходимо този контрол върху медийните публикации и това отчитане, за което говорих. Какъв контрол върху медийните публикации? Това отчитане, има което контрол говорих. Единствено върху това как, кога и колко дълго време ще и по какъв данни, начин как? Моите и вашите лични данни ще се съхраняват. Добре. И как няма да отиват при събирачески фирми. Как няма телефоните ми, адреса ми, децата ми, имената на съпругата ми да се озоват в колекторски фирми чрез вас или чрез някой друг.
Добре, разбрах. Това е целта на закона. Аз си мисля, че е доста по... Доста кой ви пречи да пишете? Къде в закона пише, че ви пречи да пишем? Но пречи, да, когато скривайки се за журналистическа карта, някой събере данни. Един момент. Съдебно преследване. Какво съдебно преследване? По кой закон? Как по кой закон? По закон къде? За... Първо по конституция, наказателен кодекс, клевета. В наказателния кодекс къде има член, че в моите данни, които сте събрали в обема на работата си и сте ги предоставили на трето лице, е престъпление? Къде го пише това? Вие кажете, пише никъде ли, в НКА не го пише. Добре, обаче не ви ли притеснява, че съдът се подменя с този държавен орган? Какъв съд се подменя? Тук имате и ни правила, значи, които трябва да спазвате. Един момент. Обаче този, един тази момент, комисия един момент. Да ви губи. Вас лично, като журналист, не може да ви касае комисията. Тя работи с вашата организация. Телевизия, вестник. Да, ясно, да. Така. Вие отговаряте пред съда. Администрацията ви за това, че не съхранява и не се отнася добре към това. Оператора на лични данни не сте вие. Оператора на лични данни е в структурата, която е подала документ към комисията за регистрация. Медиите не са оператори на лични данни обаче. Един момент. Тази фирма, която е собственик на вашата медия, щом събира лични данни там в шкафа, ще трябва да подаде декларация, че ще ги съхранява и как ще ги съхранява. И като ги подаде тая декларация, как, какво правила и така нататък, трябва да ги спазва. Това върши комисията. Вашите лични права като журналист не са засегнати. Те не са лични, професионални са. Добре. Но вашите лични права като гражданин са защитени. Защото пак ви казвам, ако някой от нас, вие, аз или някой тук си мисли, че цял живот ще бъде журналист, депутат, общински съветник, да, директор, дълбоко се заблуждава. Във няма всяка такива една, в студиото, не знам за вас. Във всяка една секунда той може да стане обект на, на точно това. Неговите лични данни, събрани по един повод, по един начин, чрез едни хора, да бъдат предадени на друго място, забравени на някое място, неунищожени, хвърлени, намерени и тогава идват бедите и почваш да се оплакваш за това как те турмозят. То сте турмозил за кредити, он е те турмозил за не знам какво. Той е ти докопил данните. Ето. И за това беше въведен закон. Тоест, вие сте убеден, че това е смисъла на този закон? Абсолютно съм сигурен. Аз мисля, че така би трябвало да приключим този разговор. Имам една молба към вас обаче. Дано зрителите да са разбрали защо беше важен този разговор. Имам една огромна молба към вас, тъй като много често вече се случва това в медийното пространство в България. Моля ви, отворете утре или някакво друго предаване. Отворете сайта на Народното събрание, намерете протокола от заседанието на последната, на комисията на второ четене на закона и вижте какво казва господин Хашимов там. Добре. Много ви моля. Просто, за да са наясно зрителите с всички гледни точки, да видят, че не лъжа и не заблуждавам никого. Ами аз мога да му отворя и блога в момента. Ами ще не, блога не ме интересува. Не ме вълнува блога. Отворете го, има дата, протокол, протоколчик, кой води се, нали, постоянен протокол. Просто в Народното събрание. Добре, конкретно се хванахте за Хашимов. Не бе, защото ми е интересно, защото аз бях до последно с него, работихме добре, до последно. Добре, вижте, аз пък ще ви моля да видите блога и последните му изказвания. Да, ще го видя, разбира се. Просто ми е интересно, защото... Но не се хващаме само за него, защото няколко адвокати се изказаха по тази тема. Както и организации. За мен той е уважаван човек и уважаван така, факт, да, фактор. И, се занимава, му се и когато материя. Той го казва, много хора могат да го кажат след него. Обаче, ако е публикувано преди това, което аз казвам, нали, става трудно. Да приключваме вече, че много време стана. Еми, дано зрителите да разберат и те първо има да видим какви ще бъдат ефектите от тези промени. Само да кажа на зрителите, това този закон не влияе. По никакъв начин. Позволете той е само ги защитава. Позволете ни да се съмняваме, да. Позволете ни като журналисти все още имаме това право. А журналистите право. Имат проблем, трябва да създадат правила в своята нямаме работа. Проблем в това, точно в това отношение със съмнението. Даже трябва много малко да се съмняваме. Трябва да правила. За правилата сте прави. Но, защото аз знам в Стара Загора четири неща, които се наричат телевизии, от които, нали, ще трябва да се съобразяват с този закон. Само в Стара Загора. Много не хубаво, говорим чудесно. Това влиза ли в тези неща? Как? А как? Всеки, който събира лични данни, става оператор. Не, имам предвид, визирате ли и телевизия Загора в случая? Ма,
вие сте организации, които за вас въобще не ви подлагам под съмнение колко години, 10 години, повече ли сте на пазара? На 20? Да. Някой? Не говоря за това. Говоря за това, че се появяват всякакви неща, които се наричат телевизии, вестници. Защото казахте 4 неща, които се наричат телевизии. Предполагам, че не визирате не телевизия включил, Загора. Не съм включил двете официални телевизии с история в този град. Има един орган, който се нарича СЕМ. Той също така, само, че е призован интернет, да, не е обявен да за регламентира. Не, аз говоря за медиите, които са регистрирани. Вие ме разбрахте какво искам да кажа, ако искате да го кажа пред граждани. Кажете го директно. По има медии, които се наричат медии. Всеки божи ден се появяват всякакви неща, които наричат себе си медии и се крият за това, че са журналистически или пък работят като журналисти, добре или зле. И за тях също ще важат тези правила. Много да не могат да ми събират личните данни и да ги хвърлят. Не, пак казвам, да ги събират могат, но трябва да посочат как ще ги съхраняват, кога ще ги унищожат и как. И да ме уведомят за това. Добре. Лицето, което съм. Разбрахме. Можем да си говорим до още един час. Да. Само да кажа, че нашето съмнение е породено от това, че има съд, има СЕМ. Сега има и Комисия за защита на личните данни, пред която също администратора... Съда отговаря физически да. Лица. За това, което са извършили. В случая говорим за лични данни, не обща теория на правото. А пред комисията отговарят всички онези юридически лица, които са се регистрирали като оператори на лични данни и у най-лошите, които пък не са се регистрирали, бъдат заловени, че се занимават с това и те вече ще бъдат придвижени и към съда след получаване на своите наказания. Всичко това се прави за защита на гражданите. Само заради това. Този закон не е медийната бухалка. Добре. И този орган, така наречената тази никакъв комисия... Случай. Този пък орган казвате, така се избира, ще видите след няколко месеца... Избира се от Народното събрание и сега му изтича мандата, видите, нали да, така? Да, да, да. След няколко месеца трябва да избирате ще видите друг. Как се избират членовете му, как се предлагат. Кой... Да. Искаме да видим. Прозрачност. Да, абсолютно. Това го има и затова как да погледнете и в сайта. Така приключваме с днешното издание на предаването Сутрин с нас. Желаем ви успешна нова седмица.